магнезия от месеци, а не усещаш абсолютно никаква разлика. Чувала съм това изречение десетки пъти. И знаете ли какво? Много често проблемът не е в магнезия. Проблемът е в формата на магнезия. Това е изключително важно, защото магнезий не е само просто магнезий. Магнезиев оксид, ефтин, широко разпространен, но с ниско усвояване. Магнезиев цитрат, добър избор, при склонност към запек, но не е най-добрия вариант за всеки. Магнезиев малат, предпочитан от хора, които търсят подкрепа за енергията и мускулната функция. Магнезиев тауринат често се свързва с подкрепа на сърдечно-съдовата система. Магнезият в нашите продукти обаче е най-високият и усвоим вид магнезий. Магнезиев бисглицинат. Магнезий свързан с аминокиселина глицин, което подпомага добрата му усвояемост и го прави една от най-предпочитаните форми за хора, които търсят подкрепа при стрес, напрежение, проблеми с съня. Това е все едно да кажем, карам автомобил. Да, но автомобилът може да е Фиат от 80-те или луксозен автомобил. И двете се наричат автомобил, но разликата е огромна. Сега ме е любопитно. Кой магнезий пиете в момента и усещате ли реално ефект от него?